Намираме се на 200 метра от международен път Е-79. Тук ни води продажбата на търг на комплекс експрес – имот без тежести. Той се състои от автомивка, кафе, ресторант, офис и паркинг с обща площ над 2000 квадратни метра. Комплекс експрес е известен с бързото и качествено измиване на автомобили, както и с факта, че е единствената автомивка в Благоевград, която работи и при минусови температури. Автоматичното миене на автомобили позволява да се обслужат по 40 коли на час, само с един човек обслужващ персонал. Автомивката е оборудвана за цялостно външно и вътрешно почистване на автомобила, прахосмучене и ступване на стелки. Обектът е обезпечен с помпа и 100 кубични метра резервуари за вода, слънчеви колектори и бойлер за топла вода, както и система против обледяване. Това не е всичко. В комплекс експрес има и ресторант с 40 места, подходящ за обяд, за празнуване, за работа. Оборудването на ресторанта включва фурна за пици, професионална газова скара и двоен фритюрник, професионален тостер. Отдалечеността му от жилищни сгради го прави идеален за провеждане на шумни партита и тържества, детски рождени и новогодишни тържества. На първия етаж е разположен и магазин за аксесуари. Той дава възможност да се предлагат допълнителни консумативи за автомобили – масло, течност за чистачки, антифриз. Така новият собственик ще може да предложи комплексна услуга на клиентите – всичко за автомобила на едно място. Специално обособена офисна част на първи етаж дава възможност за уединеност и пълен поглед върху работата на автомивката, магазина и ресторанта. Комплексът разполага и с отделен паркинг с площ 851 квадратни метра, специално отделени за безопасно и сигурно паркиране на вече измитите автомобили или за гостите на комплекса. За удобство на участниците в търга е създаден 3D тур с инфоточки, за да се запознаете с всички наличности в комплекса. Ето и инвестиционните предимства. Работещ, рентабилен бизнес с пълно оборудване, разположен на РЗП от 724 квадратни метра върху УПИ с площ 1528 квадратни метра и паркинг, самостоятелно УПИ с площ 852 квадратни метра. Възможност да защитите и умножите парите си. Комплексът има огромен потенциал и при добър маркетинг може да има възвръщаемост от минимум 25% на година. Това е разработена и популярна автоматична конверна автомивка с сключени договори за обслужване на служебни автомобили – Viva.com, Metro, Carlsberg, SOT, VIP Security и други. Настоящите собственици ще предадат ценен опит на следващите. Продава се земята, фирмата и имота заедно, като фирмата е без задължения и с 15 годишна история. Има възможност за развиване на различни допълващи се дейности – автомивка, магазин за авточасти, ресторант, паркинг за автомобили. Има възможност и за газификация на обекта. А ето как ще протече търгът. Желаещите да инвестират парите си в този разработен бизнес, трябва да си запишат час за оглед на 2 или 4 декември. Когато се запознаят с всички предимства на имота, ще могат да дадат своята писмена ценова оферта. Аукционът ще се проведе по телефона на 5 декември и ще го спечели този, който е дал най-висока оферта. За повече информации за обекта и правилата за провеждане на търга, се свържете с Веда Корект, новатори в продажбата на имоти чрез аукцион, организатор на наддаването. Телефон 0884 800 804.